Добро утро, другари и другарки. Днеска е брутално. Днеска е брутално. Тази сутрин е брутално. От цяла нощ през нощта брутално. Над София е брутално. Наистина. Такова нещо скоро не е имало, наистина, честно ви казвам. Такова пръскане скоро не е имало, наистина. Вижте за какво става въпрос. Виждате? Брутално. Брутално. Брутално, другари и другарки, брутално. Вижте за какво става въпрос само. Виждате? Ево е другият. Ейте само за какво става въпрос. Само, че въпросът тук е друг. Въпросът е по принцип защо се мълчи. Защо никой не говори за това пръскане, за тези черти. Кажете, защо? А защо и вие, гражданите, спите като... Не знам аз като какво спите. Той затова и ще мрете, като мърши ще мрете. То всички ще мреме. Всички ще мрем, то е ясно, че ще мрем всички. Ето, гледай какво става. Цялото небе над цяла София си е бало майката. Ма цялото небе. Ето, гледай. Ето го този пръскач. Тръгнал е. Но поне ние, които сме с отворени усти, ще умреме с истината, с недоволството, което виждаме. Нали, с това, което се случва. Ма вие, които мълчите, сте ми много интересни. Що мълчите, бе? Гледай за какво става въпрос. Гледай. И тук имаше одеве една бабичка, кой знае от кое село е пристигнала горката, с едно малко детенце в количка, го гледа и ма гледа и такава, така прави. Мама ти да еба проста, да еба тъпа, да еба. Гледай, виждате ли за какво става въпрос? Искам да знам защо не се говори по този въпрос, по това нещо с пръскането. С ръсането на манган, с алуминий, с барум, с сяра, с вируси най-вече и вируси. Защо никой не говори за това пръскане? Кажете, защо никой не говори? Нито правителство, нито Радев, нито хората даже. Даже обикновените хора не говорят за това. Вие идиоти ли сте, бе? Ми вече съм сигурен, че сте идиоти. Всичките. Гледай какво става. Нали? Аз още от сега по принцип почвам да имам сополи. То не са спирали сополите. Да е лятно време, да имаш сополи, да си болен. То е ясно какво е това. Ето, гледай. Цялото небе. Погледнете за какво става въпрос. Няма разнасяне. Гледай. Добре ли е? Айде, роби овце. Айде. Американските самолетчета продължават да ни ръсат с какво ли не. С гадости и вируси. И бокуци. Това е целта. Целта е да ни унищожат по принцип. Пак и сега Доналд Тръмп си ядоса, защото Радев му каза, че не трябва самолетите да са тука. Да, и той се ядосал и сега